Докато Лиса била при воденичаря, халата изяла лисичетата и Лиса се заканила да й отмъсти жестоко. Как да й отмъсти? Халата е страшна, голяма, непобедима. Лиса е хитра, тук излъжа, там излъжа и надхитря всички. Лиса решила да ожени воденичаря за царската дъщеря. И... след ред приключения да отмъсти на халата. Как ще ме ожениш? Запитал воденичарят. Аз си зная, тръгвай след мене. Наредила му лисицата. Полагал се воденичарят, стегнал цървулите си и тръгнал подир лисицата. Вървели, наближили града, дето бил големия дворец. Лисицата се спряла и рекла: ти слез, скри се по тоня мост и чакай, пак аз ще ида до двореца. Воденичарят се притулил под моста, лисицата ударила през полето. Полето било пълно с овце, коне и крави. Като минувала край пастирите, лисицата им поръчала: ако някой ви попита кой е владетелят на тази стока, ви думайте: нашият господар цар Волан. Стигнала двореца, влязла вътре. Посрещнала е самия цар. Той бил от вълчи род, зато и се имали с лисицата. Добре дошла, кумице. Какво те носи насам? А че дошла съм да искам дъщеря ти. За кого? За нашият господар, цар Волан. Богат ли е или не? Стадата му са на брой толкова, колкото зърна има в един чувал, пълен с просо. Мълчи. Прави си сметката, а двореца му е целият в бял мрамор. Така, къде е сега този господар? Остави той е го под моста. Под моста? Че какво прави там? Че като идехме насам, връхлетяха ни разбойници и ни обраха. Взеха на господаря цар Волан това по златените дрехи, това всичките неща, гол го съблякоха, зато и го е срам да дойде. Царят заповядал на министрите си да занесат от моста най-хубавите царски дрехи. Преминал се воденичарят и се явил при царя. Дигнали сватба. В златна карета седнали църкината и младоженецът. Лисицата срещу тях. Като наближили гората, лисицата скочила от каретата и рекла: вие карайте направо, пък аз ще ида да обадя в двореца, че пристигате. Слушнала се лисицата в дън гората, дето човешки крак не стъпва. Стигнала пред мраморния дворец на халата и викнала: идат, идат! Иде! Попитала халата. Цял полк войници, не чуваш ли барабаните? Защо идат? Разтреперила се халата. Идат да ти ударят кожата. Хубава работа! Къде ще се дяда сега? Объркала се халата. Да скри се! Влез в пеща, аз ще донеса слама, за да те покрия. Никой няма да те види. Халата се намъкнала в пеща, лисицата донесла слама и затрупала страшната хала. Сетне домъкнала разпалена главня и запалила сламата. Халата се задушила и изгоряла в пеща. И така лисана отмъстила на страшната хала, която изяла лисичетата. Затова е хитрата лисица, защото непрекъснато измисля разни хитрини. И повечето хитрини са всъщност лъжи. Но и тук не свършва приказката. Има още. Аз сега се сетих, че аз съм я чела преди време.
и съм я забравила. Хайде да видим, хайде да видим какво правят младоженците. Ама не е лесно от воденичар да станеш изведнъж цар. Хайде! След тържеството всички заспали. Щом захъркала царската дъщеря, воденичарът се досетил за воденицата. Кой ще пусне водата? Кой ще смели брашното на хората? Без него нито един камък не ще се завърти. Тихичко се измъкнул от двореца и тичешком отишъл на воденицата. Докато съмне, смлял всичката храна на мливарите и ги изпроводил. Тръгнал пак към двореца. Тихичко открехнал вратата, за да не стресне княгинята. Но тя се била вече събудила и го стрелнала с зли очи. Къде ходи тая нощ? Ходих да си нагледам стадата. А защо ти е посипана главата с брашно, като на воденичар? Такъв съм, рекал воденичарът и почнал да й разказва всичко, както се е случило. Че като се разсърдила оная ти ми царска дъщеря, че като се развикала, на целия дворец дигнала на главата си. Прибрала си герданите, гривните, изкочила навън, накарала баща си да вдигне войниците и всички потеглили към града. И какво направи сега? Какво направи? Еми нищо. Отървах се. Отървах се от едно живо кречетало. Е, щом като не можеш да лъжеш, ти ще умреш от глад. Не бой се, кумичке. Додето ми трака воденицата, винаги ще има за мене бели хлябове.